Здравейте, днес ще снимам втори епизод на Good Game Empire. Така. Паролата би трябвало да ми завине на играча, а не. Влезте сега. Вече сте. Започвам. Сега. Ето, що ми влезе. Направо. Скоро. Вау. Така. Тук рубините, която казах миналия път. Събиране на монетките. Там 7 монети. Ще спра звука, защото миналия епизод гледах и малко не се чува. Иска да се спира този звук. Второ. Дисплей. Така. Повече няма нищо да правим. Ще се го увеличим на пълен екран. Тук 65 минути и 50. Тук става нещо. Изчакайте. Има раздорници. Каменни делци и дървосекачи. Каменни делци. Така. Отворени цели. Оборудване. Посещение на световната карта. Така, напредък имаме тук. Цели по-високо. Атака. Yes. Имаме пак един. Не знам къде да го сложа тук. И двама боздуганици тук. И един отпред. И атака ще даваме. Ето, виждате колко бавно става след това. Аз ви казах миналия път. Отиваме на замъка си. Така, ще видим другата. Вие сте най-добрият. Дарено злато. 15 пъти. Подарък за добре дошли. За да получите подаръка си, въведете... Не, за сега не. 6-то ниво. Така. Ние смисъл да се увеличаваме колите на второ ниво. Така. Завършване. Тук още тук има. Така. Имаме дърво, спокойно. Така че мога да правим такива неща. Така и тази кола последната мисля, че да. Така всички коли вече са, а пък следващата си мисля, че вау, 1 час и нещо. Тук какво е? Помощ. Дадохме на всички помощ. Надграждане на така да направим още една. Така. Направо давам.
Сега, квестове. Блестящите камъни няма как да се купя. Да, така вече. И другата на второ ниво ще съм. Другата ми е на второ ниво. Не пълзи, а лети. На ферма, на две ферми. Смам ли две ферми въобще? Май аз нямам две ферми. Имам. Ферма. Така, бонус за влизане. Имам 3 ключа. Кожена турба. Опит. Стрелци с арбалет. 10 рубина. И 180 прими точки. Така. Съкровището да видим. Вау, доста. Железни таранки. Тук пак тези двама са се. Крадец. Екзо. Ще го... Крадеца, той ще ми краде парите. Значи го екзекутираме. Нови задачи имаме. Тук какви са тези? Добре, разбрахме го. После ще съберем данъците. И ето тук какви са тези опростените. Вау. Ясно. Сега нищо няма да правя тук. Какво е това? Бонус ресурси. Каква е тази копа? Вземаме наградата. Така, нови мисии. Бедна, не. Така, вие сте най-добрият. Дарим злато. Ще дарим 20 злата. Окей. Това е болницата. Обстойте военна болница. Така слагаме за 2 минути. Така, военната болница е готова. Ново съобщение. София. Така, напред. Отвлечената девойка София пристигна. Така, завършили сме първата мисия. Така. Трябва вся втората. Блестящи камъни. На тази я четохме. Една строителна зона. Значи каменоломните до второ ниво. Да ги направим. Така, всички са на второ ниво почти. Седмо ниво. Ново съобщение. Генерал Съл Уилрих. В този крадец. Притежава и копиеносец. Притежава и войник с воздуган. 2 копиеносец. И 4 въздугана. Така. Сега ще изчакаме една минутка. Вземете наградата Антон Нимус Тихата стъпка. Безшумно. Постройте страноприемница. Доста е голяма тази, аз съм... Да, това е голяма.
4 минути. Квестът е завършен. Внимание! Взет подарък. Вау! Девойката в беда. Следващия квест почнахме. И така, тизи, сега почваме бездоганците. Така. Безшумно постройте къща на стража. И много големи постройки дават. Ето къща на стражата, напредък имаме. Постройте конюшни. И конюшни имаме, всичко имаме. Напредък имаме. Разширяване на замъка 4 степени вече. Айде, ето това ще си го купим. Така. Стана ми на Хикс замъкът. Съкровище. О, тук има нещо. Това е. Да, сетих се. Обсадна стълба трябва да направим. Колко ще направим? 3. За 30 секунди. Така. Една, но аз се направих 3. Лекуване на единици. И това да се една да го правим. Така. Ваша собствена принцеса. Една секунда и са готови. Много задачи имаме. Сега 3. Посещение на световната карта. Военния шпионаж. Да, това го знам. Така, шпионаж. Военен контрол. Планиране на пътуване. Така, чуваме се вземете. Те с бързия кон там ще стигне. Той трябва да се извърши. Така. Победили разбойници. И къде е това? Балет страница. Така. Аз и сега ще свършвам, защото ще ми свърши времето. И така, ние отпращаме войските и аз ще свършвам епизода. Така, довиждане. Ще се видим в следващия епизод. Абонирайте се, лайкайте, коментирайте и казвайте на други приятели. И до скоро ще се видим. Чао!